Господин министър, благодаря ви за това, че ми давате възможност да взема сега думата. На домакините от Софийския университет, прекрасно място, тук бяхме преди 10 години, тук ще бъдем след 10 години. От сега да ни сложите в календара. На нашите прекрасни министърки от миналите години, вие изглеждате все по-млади. Работата по околната среда се отразява добре. Искам да ви благодаря, че сте тук. На нашите партньори, благодаря ви за доверието през тези 30 години. Както видяхме, Екофондът го оправдава с работата си. Аз съм много благодарна за това, че ме поканихте отново, за това, че ние празнуваме 30-годишнината на Деня на Ботев. Искам да кажа на всички в аудиторията честит празник. Това, което сме наследили от миналото, е винаги да гледаме напред, да строим бъдещето. И точно това Екофондът прави вече 30 години. Моята цел днес е да говоря за Екофонда като част от институционалната трансформация на България. Той беше основан, както всички знаем, 1995 година, в началото на прехода, и до днес заедно с България измина този период на преход от почти отсъстващи институции на пазарната икономика до това, което имаме днес. Една добре работеща икономика, интегрирана в Европа. Защо искам да говоря за ролята на институциите? Защото днес светът е на кръстопът. Ние преживяхме през последните 5 години последователно 4 големи шока. Първо ковид, след това войната на Русия в Украйна, след това скок на инфлация, скок на лихвените проценти, а сега промяна в търговската политика на Съединените щати, която допринася за голяма несигурност в света. Какво се случи? Две много важни неща. Първо, светът показа неимоверна устойчивост на тези шокове. Светът, бизнеса, хората съумяха да се адаптират към тези неочаквани големи промени и да се надяваме, ще продължат все така. Това прави темата за устойчивост, Екофонд е посветен на устойчивост на измененията в природата. Ние в Международния валутен фонд говорим за макроикономическа и финансова устойчивост. Това прави тази тема за устойчивост особено важна. Второто нещо, което се случи, е това. Първото е добре, второто не е толкова добре. Ние сме в период на забавен икономически растеж и висок дълг. За щастие България не преживява високия дълг, но света като цяло расте бавно и дължи много. Какво значи това? Трябва да намерим път към по-висока производителност, по-висока динамичност и да го направим устойчиво.
И това не може да се случи без силни работещи институции. И с други думи, в период на висока несигурност и нестабилност в търговията, в геополитиката, в климата, институционалната стабилност е по-важна от всякога. Темата за институциите не е нова, още Адам Смит е подхванал и в тази година Нобеловата награда за икономика беше дадена на Саймън Джонсън, който е един от бившите главни икономисти на Международния валутен фонд, именно за изследвания на ролята на институциите. Като погледнем институционалния път на България, ние всички знаем последните десетилетия, а и преди това, той не е лек. Помним колко болезнени бяха първите години на прехода, с разпадането на Съветския съюз, който беше най-големият ни експортен пазар, производството се сви, икономиката забуксува. След това ни сполетя финансовата криза, 96-97 година, банките фалираха, спестяванията се стопиха, лева се срина. Всички усетихме болезнено хиперинфлацията, която надхвърли 2000%. В скоби, когато слушах как страните се вълнуват и притесняват от 10% инфлация, си спомних за това време, но си спомних също, че това време беше време на трансформация. И аз искам да говоря за тази трансформация и да впиша в нея нашия екофонд. Първият етап от разпадането на системата на централно планиране до около 2000 година беше период на сътресения, последван от макроикономическа стабилизация. Вероятно най-важното събитие през този период беше създаването на валутния борд. Коректното му название е паричен, не валутен борд, но тогава това, което България направи, беше да фиксира българския лев към германската марка и след това да премине към еврото. За тези, които днес се чудят дали България трябва или не трябва да влиза в еврозоната, искам да ви напомня, че ние всъщност влязохме в еврозоната преди тя да е създадена. През 1997 година, 1999 година се закачихме за еврото. С упорит труд и с помощта на Международния валутен фонд, българските власти възстановиха икономическата и финансова стабилност и ние видяхме бърз обрат. До края на 1998 година инфлацията спадна до 1%, валутните резерви нараснаха, лихвените процентни паднаха до около 5%, от 200% само година по-рано. И в този същия период България стана участник в международни събития, активен участник в качеството си на независима държава. И аз бях свидетел на това от позицията си в Световната банка, където една от отговорностите ми беше за процеса Околна среда за Европа. Инициатива за задълбочаване на сътрудничеството в областта на околната среда в целия континент. България тогава, като ключов участник в този процес, през 1995 година беше домакин на конференцията Околна среда за Европа. Вие видяхте снимки от това време. И тогава, в тези ранни времена, България фокусира дискусията върху взаимовръзката между икономика и околна среда. С подкрепата на Швейцария се постигна договор за замяна на дълг срещу околна среда и с безвъзмездна помощ от Световната банка беше създаден екофонда, който да инвестира средствата от сделката. Моето заключение е, в този период
Екофондът гарантира успеха на сделката дълг за околна среда, така както валутният борд гарантира нашата макроекономическа стабилност. Вторият етап от трансформацията на България продължи от 2000 година до влизането ни в Европейския съюз, 2007 година, период на методично въвеждане на регламенти, директиви, съдебни решения, законодателството на Европейския съюз. Тук присъстващите бяха запретнали ръкави да направят така, че да сме в рамките. И разбира се, Екофонда се включи като институция, която може да помогне за по-бързото присъединяване на България към Европейския съюз. Въвеждането на екологическото законодателство на Европейския съюз, област, в която Екофонда изигра важна роля, беше едно от най-трудните в цялата рамка на нашето присъединяване. По-трудно от фискалната предпазливост, аз бих казала по-трудно от фискалната предпазливост. Защо? Защото ние така бяхме опарени от хиперинфлацията, че бяхме изключително фискално предпазливи, докато в областта на околната среда много от това, което правихме за нас, за България, беше ново и там ние трябваше да защитаваме националния интерес, да гарантираме период на преход, който е възможен за българската икономика. Ползите от този преход не закъсняха, преки чуждестранни инвестиции, нови работни места, по-висок доход, по-малко безработица. Третия период от 2007 до сега е период, в който най-важно за България беше и остава да изгради модел на растежа, който да гарантира на българската икономика това тя да е напред, да не изостава от процесите в Европа и света. А това означава да трансформираме нашия растеж към това да бъде зелен и устойчив. И отново Екофонда като институция съдейства за това да бъде постигната тази цел. И аз искам тук специално да подчертая, че преструктурирането на индустриалната база на България, повишаването на нейната екологичност и ефективност, видяхме примера с Пирдоп. Това е нещо, което всички тези, които работят в тази област, вие може да се гордеете с резултатите. Не знам дали обърнахте внимание какъв беше Пирдоп преди, какъв е Пирдоп сега. И това е по цялата страна, цялата наша икономика. България също се присъедини към конвенцията от Орхус, която дава право на гражданите да бъдат информирани за въздействията на околната среда и задължава институциите да се вслушват в мнението на гражданите и да им дадат място да изявят своите изисквания, както и да защитават своите права. През целите тези три периода, нещо, което Екофонда направи с огромна полза за страната, е създаването и прилагането на прозрачни процедури за възлагане на обществени поръчки. Ако имам една мечта, тя е навсякъде по нашата страна това, което се прави в Екофонда, да бъде модела за подражание. А ние знаем, че имаме още малко работа да вършим в тази област. Всичко това ме води до днешния ден. Къде сме ние днес? За Европа 2025 година е изключително важна година, защото с промените в глобалната среда, с това, че Съединените щати под лозунга Америка на първо място
освобождават пространство за лидерство за други, това дава шанс на Европа да стъпи напред, да поеме повече отговорности за глобално лидерство. И аз мога да ви кажа от моята работа, като пътувам по света, интереса към това Европа да играе по-голяма роля в света, да бъде по-конкурентно способна, да създаде по-добри условия за инвестиране в Европа, този интерес се повишава в резултат на промените, които наблюдаваме в света. Аз имам една голяма мечта, тя е Европа да създаде най-сетне единен капиталов пазар, както и да го наричаме пазар за спестяване и инвестиции, да създаде това, което прави възможно спестяванията на европейците да се инвестират в Европа. В момента 300 милиарда евро от вашите пари, парите на европейците, са инвестирани в Съединените щати, защото ние си нямаме единен капиталов пазар. И също се надявам, че Екофонда, вие говорихте за тенденциите за бъдещето, че искате повече частно предприемачество, че вие ще бъдете отново първи с това да правите така, че венчърният капитал да идва тук в България. За България също е много важна и искам да кажа като европейка, аз много се надявам, че Европа ще стъпи здраво на краката си и няма да изпусне този момент. И тъй като тук е посланичката на Германия, много разчитаме на Германия. Браво на Германия за решенията, които взе да инвестира повече в отбрана и в инфраструктура. Това ще помогне на вас, ще помогне на всички нас в Европа. Да кажем на посланичката, браво, все така. Разчитаме на вас. Разчитаме и на Европейската комисия. Разчитаме на това, че ние ще постигнем най-сетне ще постигнем мястото, което европейците заслужават като лидер, глобален лидер по права, по инвестиции, по уважение към институциите. За България също е много важна година. Ние влизаме надявам се, влизаме в еврозоната, в която сме от преди тя да съществува де-факто и най-сетне да бъдем там и де-юре. И искам да свърша с една стара поговорка наша: капка по капка вир. И да я прехвърля в следното, съвременна версия за икономиката: институция по институция, силна икономика. Екофонда е част от този институционален път и може да не е най-голямата институция, но тъй като носи името фонд, като шеф на Международния валутен фонд, ще кажа: братовчеде, честита 30 годишнина! Благодаря ви още веднъж.